Той Станчо, на колко си години? 9,5. Отиваш на училище? Не. Защо не ходиш на училище в той Станчо? Той нямаме пари. За училището? Да. Къде са сестра ти? Имаш ли сестра? Имам. Как се казва? Николинка. Тя на колко години? На 14. Тя учи ли? Или работи? Работи. Пуши ли? Да. Баща е бие ли? Тя е магистралка. Баща е прави... какво прави тя? Тя се бе. Виждал ли си някой от мъжете? Да. Как се казва? Бойко Борисов. Наистина ли? Да. Оле, майко, тя с кой се е бала? Нали не се сърдиш той Станчо? Не. Искаш ли да отидеш в продавницата той Станчо? Да ти сбъднат мечтата. Каква мечта имаш? Да стана голям. Да имам телевизор. Нямате ли телевизор? Не. Защо плачеш? Така. Майка ти къде е? Баща ти къде е? Оставих съм. Не съм останал. Не слушай това циганче до теб. Говори каквото ти идва отвътре, нали? Да. Те са лахани. Не. Стига ми това. Какво ти стига? Имате ли много парички? Да. Какво правите с тях? Купуваме си храна, телевизор. Чакай, може ли да ти снимам обувките? Масло машката ядой. Вижте ми краката. Много ме удрят. Баща ти ли те бие така? Не, това са напада краката. Това са напада краката, дето се удря сам. Батко ти, къде е той? До мене. Ето имам 2. Един е по-малък. Знаеш ли колко е 5 плюс 5? Дайте.